Ние докато си взимахме почивката, матча между Габрово и Сталия на двойки тръгна доста интересно. Двойката на Сталия водеше с 10-6, а в момента резултатът е 10-9 в тяхна полза при сервис на Хрисо Чекаров. И 2-1 гейма за Сталия. 10-10 стана току-що резултат. Интересно дали тук ще има обрат, при положение, че всичко изглеждаше решено в полза на Берковския отбор. Единайсет на 10 за отбора на Габрово. И доста изненадващо 12 на 10 приключи този гейм в полза на отборът от Габрово. Сега геймовете са 2 на 2. Двойката на Сталия изпуснаха 4 матчбола. Да кажем какво се случи вчера. Имахме повече от 1200 посещения на сайт. Имахме повече от 1200 посещения на различните сайтове, на които гледаме пряко предаване от спортната зала в Берковица, за което благодарим много. Предаваме тази картина на сайтовете на клуба по тенисна маса от Берковица Сталия, ttc-stalia.com, и на два новинарски сайта, един от Берковица, други от Монтана, новините b.com и новините m.com. Ние от Сталия сме много благодарни на собствениците на тези сайтове, без които прякото излъчване на това първенство ще да бъде просто невъзможно. Пък сега излъчваме картина от две камери, от две маси. Виждате, че имаме звук, говорим интервюта и общо взето правим всичко възможно, така че да ви правим тотално информирани на това, което се случва в този турнир. 9 на 4 междувременно резултатът на масата, която не наблюдавате, между дволите на Генерал Тошево и Надежда. 9 на 4 в полза на отбора от Генерал Тошево, при 2-0 за тях. 7 на 0 пък води отборът на Сталия в контрагейма. А ако и този път успеят да изпуснат срещата, ще бъде наистина учудващо. Двойката на Руса води с 1 на 4 срещу двойката на Мадлен, на среща, която наблюдавате от на долната камера. 5 на 1 след чудесна контра на момчето от Попово. И 8 на 0 пък е за Сталия. По всичко лечи, този път няма да има изпускане. 8 на 1 след вероятен шамар от Бетхен. На 2. И в София така, и тук така. Ние сме доволни. Играхме с добри противници, играхме хубаво, красиво. Ние затова дойдохме общо взето и на двата турнира. Защо след така се получава, че с по 3 на 4? Толкова са ни силите явно. И подготовката. Ние там, къде трябваше да станем първи, станахме, така че тук повече е за удоволствие, за наше удоволствие. Да кажем това, че тук в отборът на Мадлен 2, отборът на Мадлен, официалният отбор от Мадлен 1 стана шампион на Висшата лига, шампион на България, и то безапелационно. Кръг преди края, нали? Да, така кръг преди края. Как се става шампион на България? За съжаление се оказа, че не е чак толкова трудно, защото има много неуредици в спорта. Сериозни момчета събрахме тази година и така без кой знае. Нали, подготовката ни беше на много добро ниво, но без кой знае какви стимули, без кой знае какво надъхване и такива работи. Всеки си свърши работата и това беше достатъчно. Имаше два отбора други, които така бяха конкурентни. Не беше кой знае колко трудно, просто нивото в България на тениса не е това, което трябва. Кога ще се промени това нещо? Кога ще стане трудно за... Ще се промени според мен. Първо трябва да се почне от най-малките, да има кой да ги научи да играят тенис на европейско ниво. И ако се почне сега, близките една 2-3 години, значи след 10 години ще
ще е трудно на всички и ще се играе тенис, нали, който трябва да се играе, защото сега в момента в България няколко човека играха тенис, който се доближава до европейско ниво. Това са Гроздан, от ДГС едното момче Петю игра много силно, Киро, Сашко от Попо. Това са няколко човека играха, Владко от нашия отбор също игра, той през цялата година беше първи в ранглистата. Това са няколко човека, които играят по-добър тенис в България. Другото, желание от момчета всичко, просто не трябва да е това нивото на тениса на масата. Значи, първо да кажа, че се радвам много, че си тук сега при нас и ни гостуваш, защото излъчваме, нали, на живо в интернет, гледат ни хора, пишат ни. При всички положения тениса на маса трябва по някакъв начин да се популяризира повече, нали? Не само ние да си излъчваме по интернет, да има телевизии, да има такива неща. А въпросът ми обаче е такъв, как ще стане тази работа с децата, да бъдат научени да играят? Значи аз и с други приятели на тениса на маса сме говорили. Има няколко момчета, които ето тук и Иван в Берковица и в Монтана и още няколко 5-6 момчета, които завършиха ВИФ, имат нужното образование, занимават се с деца, но тяхната подготовка просто не е на това ниво да направят състезатели, които да са на европейско. Има семинари, се ходи на подготовка в школи в чужбина. Това трябва близките 2-3 години от федерацията да направят така, да пращат тия момчета младите, за да стигнат просто самите треньори европейско ниво, за да могат да научат децата на тенис да играят на европейско ниво. Просто има добри треньори, но се вижда, че те стигат да научават състезател до едно ниво и просто за следващото ниво няма как да го прескочат. Просто не успяват да го доразвият. Не им стигат на знания, не им стигат, то се вижда. Бативче, извиняй, че те прекъсвам, точно тук е момента да те питам така и да споделя. Аз също имам гледна точка и не мисля, че единствено федерацията е отговорна за това. Все пак мисля, че самите клубове, значи не е задължително да са семинари според мен. Да речем, аз мисля да те питам, но съм забравил и сега е подходящо. Аз имам желание от една година, примерно, да отида в Германия при Теодор, да наблюдавам 2 седмици в някой немски клуб как се работи с деца или при някой познат българин там. Мисля, че доста клубове, които отделят за пари за заплати или за такива неща, могат да се позволят този разход на своите треньори, на млади треньори, да ги изпратят на няколко места, да наблюдават различните школи. Казано, трябва ли да разчитаме въобще на федерацията за тези неща или трябва да се спасява на самички? Иначе то по принцип то се вижда, че в момента положението е всеки се спасява поединично. Ама просто федерацията е най-висшият орган. Всичката информация, която идва от Европа, от другите федерации, от ITTF, те минават през федерацията. Значи там всичкото, цялата информация минава през тях. Те нищо, нали, това, което казва Ванката е правилно. Но основното трябва да е от федерацията. Нали, това е целта на тази федерация. Тя за какво е да някои хора в федерацията да си правят имидж или там, или да си облагодетелстват семействата. Федерацията е за това просто да организира развитието на този спорт.